А защо вторият какво има? Да. И двата плики му обувки. Да. Приготвяме се за път. Много джоб, която те виждам от тук. Това е малкия багаж. Аз съм служила обувки, защото няма пликове. Не, няма един плик. Колко чисто обувки имаш? Колко чисто обувки? Не знам, питам. Ами 2000 ще пътувам. И те не влизат в куфара, така ли? Ма няма си сложа обувките вътре в дрехите. Няма, не. Ама стига вече си много. Обувките обикновено има... Кой има? Аз не знам, на мен ги дават от това едни пликчета. Аз си селянка. Добре, започваме влога. Нали? Значи на тебе не ти дават тези неща. Така, това е Вече не ми Деси. дават, няма кой да ми купи. Не ги даваха. Не са ти ги дали. Даваха ми ги. Ти си ги заплатил. Не. Не. Добре. В Плейн дойде лично шеф и ми ги дава. Добре. Аз ти казвам. Добре. Това е Добре, Тартора. Монако. Пиленцата от Монако е това. Аз като ми кажат плей и свързвам Монако пиленцата. Ще бъде доста интересен дълъг влог. Да. Няма да стане това, текче. Мали, аз даже печката. Печката за какво? За ногтите? Вземи си я, не, лично напротив. Може ли? Може, само трябва да разкарам малки неща. И ние за малко си скефихме. Ама ви. Което? Аз всичко долу. Да. Какво е това на точици, искам да знам. Това е кърпа. Каква кърпа? Кърпа да съм си взела кърпа, защото там на хората ще изцапам кърпата. С червената коса. Те хората ги перат, нема страшно. Ма не е приятно. Добре, айде, ще махна. Само това е готово, тъкмо. Тъкмо сте затвори сачи. Да, има още какво има. Ама стига Стефче, какво да гледаш? Ама добре, аз от тук вече почвам да виждам някои неща. Ето, това ми... Това си го вземи и си го Ако ми носи. стане студено. Добре, съгласих се. И свича. Чакай, а това горе какво са? Сутиени гащи? Колко чиста сутиени? Те са към 5. Еми, 4 са. Добре, за какво сте 4 сутиена? Еми, този ми е за роклята, този ми е за бялата, този ми е за розовата рокля. А то на теб за коя рокля ти е? Този за подниците. А розовия не може ли за потниците? Не може, то не става само за роклята. А този сивичкия не може ли за потниците? Кой? Този ли? Отгоре, той е черничък. Еми, той се води бял, малко потъмнял. А това какво е друго? Това ми е свичера. Кой? Еми, този, който си свичера от Ацунга ми, това горнището. Кошът на Антон. Да. Добре, а това какво е на рейенцата черното? Кое Това бе? ми е едно боди, ако стане студено. Деси, ние на море ли Няма да отиваме? стане. Ама аз вечерно време ще ми е студено. Няма, дай да махнем болито. Така, друго? Там виждам нещо кожево, което се Това ми разпълва. е панталона. И вече имаш един. Имаш Кой? дънки, ето дънки имаш. Ема, само с тия дънки ли ще? Както гледам си склин вече. Клина и дънките и край. Имаш око. Ама то може да е студено. Ама, този... Виж сега, айде да се разберем така. Ако стане студено, ще отидем соло по пазар, няма да пиеме вече и ще купим. Да бе, няма да пиеме, ха! Това няма да ядеме, ще пиеме, но Не, няма ще да пиеме, ядеме. ще си ядеме. Аз тогава няма хора на море, защото нямам пие да ям. Добре. А това какво е отдолу черното? Кое ме Стефче? Това. Е това. Това е потник, който си ходя на плаж. Добре, а това? Това е клин. Той не влиза ли към облеклото? Дали това панталон си? Този да го махне. Добре. Да, значи... Нещо освободихме. А това отдолу какво е? Е това. Това ли? Да, това. Това са ми геските. Какви гески? Където ми ги купи, не знам за какво. За много години ми ги купи. Ама какво е това? Буза? Дънки! Ти ми ги купи сега. Не ги ли помниш? Къде са ми широки? Колко чисто още дънки има вътре? Нема, то чакай, че объркахме, да не заобъркваме. Тези ги остави.
Тези ще ги взема. Нема, ти вече си вземала едни. Ето ги. Не, тези може да са много широки, аз съм отслабнала и може да ми ги нося. Нема, ти сега ще хапнеш. Ама тук ми е колана. Колана си го извади. Няма и тези ще ги взема. Моля ти се, сестърче. Ама сестърченце, моля ти се. Дай, моля ти се. Не. Виж сега, като махнем някои неща, виж сега каква е Не, целта. обувки няма служба. Защо те са в плик? Ето тези са в плик. Не. Ама Какво правиш в момента? Вала да го нещо ми така толкова. Спора. Добро утро. Готова? О, едно кафе и тръгваме. Спряхме да закусим, да си купим разни неща и ще продължим по пътя на приключението. Да ми гледа много странно. О. Втора спирка някъде из Гърция. Май стигнахме. Има дърво с банани, но не мога. Отиваме да си търсим място за папане. И седнахме някакво на място, там не работят някакви неща. Какво ти е мнението за селото? Не ви идете много добре. Плажа е много далеч. Не знам дали ще се дори пеш да взема там. Да. Няма ли речина? В принцип, като седнем винаги за първи път в Гърция, сядаме да ядем гирос и пием цина. Нали? Това е кухнята, трапезария, която няма ние да ползваме. Тераската. Какво правиш там, бе? Да ти е сладко. Така. Това е хола. И това е другата спалня, която ще съм си сама на нея. В тази врата има баня и още една спалня. Искам да ви покажа една прекрасна гледка. Ето ги моите идиотчета. Аз за закуска ще ям варено яйце, а нашите ще ядат по пасла. Знаел ли си, Стечо? Къде си? Мам? Купихме си топка да си играем на плажа, нали? Като малките деца. Дойдохме в Тороно. Тороно мисля, че беше, да. Само, че сега ще отидем на друг пляж. Ние много се местим, постоянно се местим. Пасех си задница, ще трябва да я цензурирам. Това ще гребеш? Да. И как ще гребеш това? Как си гребочка? Чакай, сценанче. Чакай, успокой се малко. Легчево. Не сме на угоста.
И какъв зловещ смях. И сега знаеш какво става. Пусни веднага. Веднага пусни. Предавам се! Предавам се! Няма стана там. Така ли? Нема да става. Аре стига, стриченце! Стриченце! Не стига! Бе! Обе! Видял ли си японците? По петите трябваше. Аз сетих къде трябва. Бе! Вече ме боли това, бе! Боли го отпред. Да, отзад. Не е тук. Лекчетка. Аз мисля, че е Видин. Видин, не е ли Видин? Лекчетка. Видин! Аз не събрах селото, как се казваш там. Видин, кажи Птичево как? се каже. Как? Птичево. Не. Птичево. Там до Видин някакво село. Птичево То може вече да го няма. Може се измрели всичките. Да, бе. Обаче Да. лекчево съществува. Село винаги ще го има и ще съществува. Това е вожда на нашето племе. Десита! Наследника на рачка. Малко. Едно съобщение, където и да ходите, винаги съберете бокуците и си ги свърляте. Не ги оставите на плажа. Как си прекара днес на плажа, приятелко? Майстра, изморихте ме много. Много. А вие, Стефчо, как си прекарахте на плажа? Горещо ми беше. Горещо ви било. Ами, ме си ми беше супер. Ще играеш ли пак с нас футбол утре? Трябва да ходя малко на обучение. И тогава. Иначе не. Добре, утре. Какво правя след като се върна от плаж? Взимам си маслото и не бутане. Взимам си маслото и си отривам в косата, за да може да не бъде изтощена. След плажа знаете, че слънцето и солената вода много изморяват, изтощават косата. Решихме да пробваме да си поръчаме нещо. И ние не знаем какво точно, защото в менюто пише снак. Чипс ли е? Чакам да видя нещо. Ако не ще ядем пържени картофи. От тук насетне ще има малко повече водни кадри, така че се отпуснете на музиката и просто се наслаждавайте на морското дъно и ние въобразявайки се на русалки и русали.
Ето е празът. Сега си тръгваме от пляжа. Ох, мамичката му. Ще се оправиме и отиваме в селската дискотека. Къде се намираме? Това е призрачния град, който аз не успях много да се... Не, че много се вижда с тая камера. Ще ви разкажем малко по-подробно. Това, което ние успяхме да разберем за този призрачен град, това първоначално е държавен проект. Аз това не разбрах защо не са построени къщите. Може държавата да има нещо. Не се знае, да знам. Примерно ние не знаем, не че някой го знае главно. В Гърция, на първо място строят първо пътища, а след това къщи, не като тук в България, наобратно. Първо къщи, после пътища. Следователно, най-вероятно парите свършват на държавата и тя почва да продава земите, за да могат хората да си правят имоти и да се заселят там. Но до ден днешен почти никой нищо не купува и са го нарекли местните призрачния град. От град Сикия. Сикия. Да продължаваме. Макло студено. Макло студено. Макло. Малко? Малко, да. На краката вече не. Махничката му. Боже, каква неприятност. Айде, намечка студено мен не. Как е? Добре, да.
е брутално! Айде, какво става? Ева, това ти го плаще. Много сме такива. Само си нямам шезлонг. Айде. Айде, дай си! Mali, аз от тая камера изглеждам църна маца. Опа, гембака ми. Виж как ми изглежда с краката на камерата. Да, черни. Като не гърчи съм. А моите не са, нали? Мия, легни до мене. Седни, легни тук. О, бе! Не, твоите са по-черни. И хаба. Епа! Човека си оди с дизелките на план и го не брига. Пари си има. Надявам се, че видеото ви хареса. Това е от нас. До скоро и до нови срещи!